Здравейте, приятели! Тук сега ще опитаме един много странно шоколадчета на червено. Взех сега от него и нека да ги опитаме. Първо, миришат уникално. Първо ще започнем с най-кринджавия. След това ще опитаме. Буквално сега ще се черви сам. Много вкусно. Много вкусно. Come sta, ma? Това е опаковка. Не знам. О, като човече стана. Да как не заболя. Макария си. Ще затварям видеото, защото не ме заболя. Чакайте за втора част за това. Чао. Майко, то ме червиса. Чао, последете за втора част.